Айде заснемаме там, говорете нещо. Здравейте и добре дошли! Чакай малко, младеж. Здравейте и добре дошли във втория епизод на NCScast. Аз съм Марко и днес темата, която сме подготвили е киоск. Касен самообслужване за бензиностанции. Днес ще разберем дали е лесно се работи с него, страшно ли е и най-важният въпрос, защо започва да се появява навсякъде и по всички бензиностанции. За да не говоря празни глупости, съм извикал Слави. Това е нашия главен QA тестър на NCS, който може да ви обясни абсолютно всяка една подробност относно киоска. Какво може и какво не може машината. Здравей, Слави! Здравей, Марко. Ще разясним всички детайли относно киоска, така че ще видите колко е лесно се работи с него. Добре, нека започнем от начало. Представи си, че аз съм един човек, който никога не е стъпвал на бензиностанция. Можеш ли да ми обясниш какво представлява киоск? Киоска е каса, която е пригодена за самообслужване. В себе си съвместява хардуер, който валидира банкноти, монети, дава ни възможност да платим с банкова карта, с партньорска карта и също така по изискване на нашето законодателство имаме фискално устройство, което регистрира самите продажби. Тоест, като един човек, който само зарежда на бензиностанции, мога ли да си го представя като един банкомат, който е за гориво? Да, клиентите доста често го приличават на банкомат, само че тук логиката е обратната. Вместо да ни даде пари, той ни ги взима. Съответно ни дава вариант да си платиме без да чакаме на опашки, без да сме зависими от персонала на обекта, без да сме зависими от това от колко до колко часа ще работи бензиностанция, защото киоска не се омаря. Супер, значи само отивам, плащам, зареждам и си тръгвам. Абсолютно. Напълно правилно. Перфектно. Добре, а относно първия път, хората притесняват ли се? Притесняват се като всяко нещо ново, което виждат, но реално в момента, в който започнат да преминават през стъпките на плащането, виждат, че няма абсолютно нищо сложно. Системата е направена по начин, по който тя те води и няма какво да объркаш. Избираш си колонката, плащаш си, зареждаш, взимаш бележката и си заминаваш. Звучи елементарно, т.е. да считаме, че ако някой може да използва банкомат, може да използва и киоск. Добре, стига толкова приказки, нека представим как работи киоска. Представете си, че аз съм клиент. Малко съм изнервен, изплашен и съм гладен. Що па си гладен, бе? Гладен бил. За какво загорил ли? Малко съм изнервен и съм изплашен относно работа с него. Няма нищо страшно. Спираш, отиваш пред киоска и първото нещо, което трябва да направиш е да си избереш на коя колонка си спрял. В случая избираме колонка 1. След това, както казах, той ни води. Пита ни, моля изберете гориво. Избираме си дизел. Избираме как ще заплатиме за горивото. В случая ще изберем плащане в брой. Устройството светва в лилаво, означава, че е готово да валидира нашите банкноти. Важно условие е да поставяме банкнотите една по една. Тоест, ако имам Марко. няколко банкноти, трябва една по една да ги сложа в киоска. Така, да. Изчаквам ли го да светне следващата светлина? Да. Добре, слагаме втората банкнота. През цялото време на екрана виждаме до този момент депозираната сума. А може ли заедно с банкнотите да сложим и монети? Може, абсолютно. Сумата се актуализира на екрана и накрая единственото, което трябва да направим е, ако сме сигурни, че това е сумата, която сме депозирали, да потвърдиме с бутона потвърждение. Изчакваме секунда, системата обработва данните и преминава към екран, който ни пита дали искаме да заредиме цялата сума, която сме депозирали или част от нея. Тъй като може да нямаме точно пари, може да имаме по-едра банкнота, но да не искаме да заредиме
цялата стойност на банкнотата. И В случая искаме. да, в случая искаме. След което стигаме до екран, в който ни подканва да си прочетем картата за отстъпка, ако имаме такава. Избираме, че имаме карта за точно отстъпка така. и слагаме картата. Тя може да е дигитална, може да е физическа. Да. Като системата валидира автоматично картата, изписва ни притежателя на картата, отстъпката, която ще получиме от въпросната карта и трябва да натиснем пак бутон за потвърждение, за да преминем към следващата стъпка, която е дали искаме фактура. Самата система е вързана през цялото време към търговският регистър и единственото, което трябва да знаем е булстата на фирмата, за която ни трябва да бъде издадена фактура. Тоест Давай, сега Марко, избираме да. продължи. Ще заложим един булстат и цъкаме ОК. Да, автоматично данните се издърпват от търговския регистър, дори да ги няма в базата данни на устройството и ни ги изобразява на екрана, за да потвърдим, че това е фирмата, която искаме фактура за нея. Потвърждаваме и стигаме до екрана, при който системата ни пита дали искаме да ни бъде издаден бон на електронен вариант или на хартия. А какъв е смисълът на този бон, който не е на хартия? Смисъла от гледна точка на това да се спестят разходи на клиента за хартия и също така да бъдем и еко-френдли. А един допълнителен въпрос, с който ми изниква сега, абсолютно всички бонове, които издава устройството, Не. могат да се визуализират на екрана без хартия. Когато искаме фактура или плащане с партньорска карта, всички бонове се отпечатват задължително. Тоест, само касовата бележка Да. за плащането не се отпечатва. Добре, понеже сме еко-френдли, избираме не. И сега е време за зареждането. Виждаме, че колонката става жълта, съответно системата отчита вдигнат пистолет и се вижда в реално време самото зареждане. Случаят не е заредена цялата сума, която сме депозирали и стигаме до екран, в който системата ще ни върне ресто. Ето, излизат част от депозираната сума, след това ще излезе останалата част. Заповядай, Марко. Благодаря. Тук И пак- тя проверява дали има достатъчна наличност на монети и банкноти. Ако нямаме такава, ще бъде генериран ваучер, който може да бъде използван при следващото зареждане или дори още на същия момент. Важно е да отбележим, че имаме няколко вида оператори, с които работим чрез посттерминалите. Един от които е Първа инвестиционна банка. Какви са плюсовете на Първа инвестиционна банка? Първият и най-осезаем плюс е бързината на транзакциите. Тоест, почти в момента, в който сме допрели картата, за по-малко от секунда имаме транзакция, т.е. не е нужно да чакаме да се прави одобрение от банката, за да преминем към следваща стъпка. Друг голям плюс на Първа инвестиционна банка е, че след като заредим и не сме използвали цялата преавторизирана сума, остатъкът се връща в нашата карта мигновено. Не е необходимо да чакаме ден, два или повече. Слави, можем ли да назовем ползите за собствениците на бензиностанции от използване на киоск? Ами, ползите са много. Да кажем, най-важните са по-малко разходи, по-малко чакане, повече клиенти и един интересен факт, киоскът не спи. И не боледува, Точно така. и отпуск не взима. Да. А добре, какви са режимите на работа с киоск? Имаме 3 режима на работа, като първият е през деня бензиностанцията работи целодневно с клиенти, като вечерта, когато приключи работното време на персонала, те го превключат в режим на самообслужване. Следващият вариант е така наречения смесен вариант, в който киоска управлява част от колонките на бензиностанцията, останалата част от колонките работят С касиер. С касиер, да.
И третия вариант е, в който изцяло 24 часа бензиностанцията работи на самообслужване. Супер! Един много важен въпрос. Какъв е периодът от време за избиване на инвестицията от един киоск? Това, което са споделили клиентите е, че за около 6 месеца инвестицията се избива напълно. Звучи доста фер. Можем ли да отчетем каква е загубата за една бензиностанция, ако няма киоск? Загубите могат да бъдат много големи, тъй като всички клиенти, които им се наложи да чакат, потенциално са клиенти, които си тръгват. Тоест това директно си е загуба на бензиностанцията. И то по-лошо е, че това е една скрита загуба, невидима за клиентите, защото всеки недоволен клиент от обслужването потенциално повече няма да се върне. Да, пък и ако си представим, че една бензиностанция не е денонощна. Да, също това разочарова клиентите, защото на доста хора, на доста от нас ни се е случвало късно вечерта да ни се наложи да заредим някъде и да установим, че бензиностанцията не работи. Да, в големите градове не е чак такъв проблем, но пък в малките населени места, където има обикновено по една или две бензиностанции, съответно е доста сложно с логистиката и ако останеш без гориво. Персонала също е сложно, по-трудно се намира персонал на тези малки обекти, затова киоска дава възможност самия обект да не спира работа, да работи 24/7, съответно да няма загубени клиенти и да в същото време дори да увеличи броя клиенти. На търговски език максимизираме продажбите. Абсолютно. Относно производството на киоска, абсолютно всички модули ли са проектирани и са инсталирани и внедрени от NSYS в това Абсолютно, устройство? Всичко се сглобява тук на място в нашия офис. Целият хардуер, който използваме и внедряваме в устройството, сме сертифицирани да го инсталираме и да го сервизираме, което ни дава голяма независимост от гледна точка на това, че не разчитаме на трети страни да отстраняват техническите проблеми с самото устройство. Това ни спестява време за чакане, за изпращане на устройствата до чужбина и тяхното отремонтиране. 24/7 ли е тази поддръжка? Абсолютно да. Нон-стоп имаме дежурен техник, който може да диагностицира устройството дистанционно, когато се наложи да посети обекта, за да отстрани проблема. Относно модулите, които са проектирани и внедрени, във всякакви метеорологични условия ли могат да работят? Да, имаме индустриален компютър, който ползваме. Той е сертифициран за работа в голям температурен диапазон. Също така имаме IP44 защита, която е задължителна изискване на пожарната за работа на открито на бензиностанции. Относно температурите? Относно температурите, в самото устройство има разположен голям набор от сензори, както температурни, така и шокови, и по всяко едно време те могат да дават известия на клиентите какво състояние се намира самия киоск. Може да го алармира и за действия, извършвани от персонала, като отворена врата, когато се инкасират парите, монетите. Този сензор за отворената врата може да бъде свързан към СОТ? Може, и от тази гледна точка имаме повишена сигурност, защото може доста често клиентите даже правят следното нещо, разделят самия киоск на няколко отделни зони, така че дават достъп, да кажем, до част от киоска на персонала, за да може да се подмени, примерно, хартията на фискалното устройство, но управителя да има достъп само той до зоната, където са банкнотите и монетите. А как управител разбира, че нещо се е случило с киоска? Например, че температурата вътре е много висока или някой от модулите е спрял поради някаква причина? Изпращаме аларми на имейл във всеки един момент, когато настъпи някакво събитие с киоска. Не само за температурата, за всяка промяна на състоянието на устройството се изпращат такива имейли. Може да известяваме и по Telegram. Тоест няколко нива на известяване. Супер. Модулите, които са вътре, могат ли да бъдат управлявани централно? Примерно, ако нещо е необходимо да бъде рестартирано, трябва ли човек да влезе, да отвори киоска, за да го изключи от захранването и да го включи? Не.
имаме специално разработена от нас релейна платка, която се управлява дистанционно през интернет. Благодарение на нея можем всеки един модул като хардуер вътре в устройството да го рестартираме отдалечено. Добре, един друг въпрос. Този киоск на абсолютно всякакви метеорологични условия ли издържа и нужно ли е да има, например, някакъв навес над него или може просто така да се стои на полето, на плаца? Препоръчително е да има поставен навес над самото устройство, тъй като то има сертификация за работа в съпрашена среда и влагоустойчивост, но не и водоустойчивост. Съответно, препоръчваме на всички клиенти, бъдещи и настоящи, да се погрижат за някакъв тип защита на устройството. Тоест най-малко една козирка може да има над него. Това би свършило добра работа. Още един въпрос. Как могат клиентите да са сигурни, че са дигнали правилния пистолет на колонката? Има ли някаква защита или нещо да им асистира при работа с киоск? Предлагаме вариант, в който имаме гласов асистент, който напътства клиентите и съобщава, когато клиентът е вдигнал грешен пистолет. По този начин говорителя му казва, нали, да си върне пистолета, да си вземе правилния пистолет и да си го зареди. Абсолютно. А може ли да се каже, че това е бъдещето на бензиностанциите? Това по-скоро е стандарт, който вече е наложен в България и в най-скоро време работа с нормалните касиери ще остане в миналото. Тоест, с други думи, ако сте собственик на бензиностанция, не се колебайте да поръчате един киоск, да видите реалните му ползи, а също така можете да се възползвате от нашите услуги за обучение на персонал, касиери, управители, за да бъдете сигурни в квалификацията на вашите служители. Много благодарим, Слави, за гостуването. Благодаря и аз за поканата. А вие очаквайте следващия епизод в края на следващия месец. Благодаря ви и до скоро!